Четвърта задача. В нея трябва да направим ето тази таблица. Копирам я и я слагам в нов лист на Excel. Малко трябва да я пооправя. Разширявам колоните, така че текста да изглежда добре в тях. Готово. И сега, както е маркирана табличката, отивам тук горе в формат и избирам AutoFit Row Height, автоматично да нагласи височината на редовете. Сега ще ми трябват и формулки, за да мога да попълня празните клетки, така че се връщам към условието на задачата, копирам и си го слагам тук. Ето ги формулките. Цена с надценка. Тя е равна доставната цена по 1 плюс надценката. И така, равно доставната цена по скоба 1 плюс надценката. Надценката е 2,50. Но, тъй като ще издърпвам надолу, а надценката е винаги една и съща, трябва да направя постоянен адрес. Това става като сложа доларчета. Или сама си ги изписвам от клавиатурата, те са с Shift и четворката, или натискам F4 от клавиатурата, ако имате десктоп, или Fn клавиша плюс F4, ако имате лаптоп. Аз пиша на лаптоп, затова натискам едновременно клавиша Fn, който се намира до контрол на клавиатурата, и F4. Fn и F4. Готово. Enter и издърпвам надолу. Това са цените с надценките. Цена на ДДС. Пиша равно. След това цена с надценката по скоба 1 плюс ставка ДДС. Ставката ДДС е 20%. Затварям скобата, но забравих тук да направя отново постоянен адрес, защото ДДС-то е едно и също. Кликвам след D1 и Fn и F4 натискам за моя лаптоп. Издърпвам надолу и ето какво се получава. И сега остана да изчисля стойност. Стойността е равна на броя продажби по цената с ДДС. Равно броя продажби. Кликвам по цената с ДДС. И издърпвам надолу. Сега трябва да сумирам. Ето тук брой продажби общо. Кликвам в клетката AutoSum и 30 продажби. Идвам тук, общата стойност, кликвам два пъти и ето това е общата стойност от всичките продажби. Средна доставна цена равно, използваме функцията Average ето, и маркирам доставната цена. Enter. Максималната доставна цена равно на максимум. Маркирам доставната цена, тя е 530 лева и минималната доставна цена по същия начин. Само че използвам функцията min. Накрая ще маркирам всички числа и ще ги запиша в лева. И ето тези клетки, останалите клетки. Разширявам там, където не се побира числото. Това е за тази задача.